Шампионът Литекс направи днес първата си тренировка след зимната почивка, а към отборът официално се присъедини 24-годишният бразилец Жозе Мария Ненем. При представянето му стана ясно, че той е роднина на нападателя на Литекс Дока. Тренировката премина в пълен състав пред погледите на местната агитка. Президентът на Литекс Трифон Попов заяви пред медиите, че има вероятност в отбора да дойде нов нападател, но на този етап отбора ще е в този състав, като не се очаква да бъдат продавани футболисти. Ловчелии утре заминават за Сандански, където ще се подготвят за пролетния полусезон, като графика на подготовката им включва и контролни срещи в Белек. В последните няколко дни футболистите на Литекс са преминали медицински прегледи. Това заяви треньорът Любо Пенев. Днеска за първи ден ще тренираме всички заедно. Бяха 3 дена по кабинетите за изследвания, така че едните правиха изследвания, другите тренираха след обяда. Нормално. Се видиме, сега си поговорим с момчетата, но рано стартираме. Знаете програмата, утре пътуваме за Свиленград и вече сме всички заедно, както се казва. Може би ще имаме 2-3 попълнения, но пак казвам, когато стана факт, работи се по въпроса, когато стане факт, ще ви кажа имена и така повече подробности около тяхното преминаване, разбира се, евентуално в Литекс.